ние не се страхуваме от вас. Защото ние сме принципни и ще ви обясня защо. Хюма. Преврат. Holy fucking shit, аз изкарах късмет. Прескочих без да искам пореден перипет. Представяш за малко влява в кофата с мет. А идеята ми беше да изпъкна и ни гърди напред. За малко се прецакам, нещо не съм наред. Хич не искам да имам полицейски портрет. Доста обълчено ще карам напред. Ако са наложи обаче ще ги пуцам наред. Бровчет ми вика, дай да убием шибания кмет. Според мен трябва да почнем от общинския съвет. Така ще сме без грижи и всичко ще ни е наред. Ще си разиграваме с хейт, ще бъдем най-отпред. Ще правим код си искане както преди. Ще разиграваме отново старите си игри. Обратното, благоприятното ще е за нас. Най-вероятното. Да. Доста често ще губим връзка с адекватното. Така е, щот ни кефи да дърпам от абстрактното. Ще пушим и ще пием кът продънен варел. Живота ще гепам кът мога и после in the hell. И там ще направя преврат на рогатия брадат. Въобще кой ти казва, брат, ужасен тарикат. Ужасен тарикат. Чувал съм, че и там има контрабанден автомат. Ще ги пречукам всичките. Нека да си припомним как дойде демокрацията в България. 1989 година, огромна обществена подкрепа за реформи и тази обществена подкрепа излъчи своите лидери, които в рамките на 20 години, 23 са представители на тази демокрация, която всички ние се стремяхме да бъде реализирана.